Мои стихове. Анита. Секирата. Косите ни покрива сива пепел. Жаравата не топли. Разбери, в миналото на коя си светил, че твоето слънце вече не гори? Обичай песента, обичай хората сега. И няма по-добра награда за моята и твоята душа. Да си обичан на света. Колко струва злобата човешка? Колко струва женската омраза? Народът го е казал. Каквото правиш, на себе си го правиш. И аз добавям. Дали от простотията ще се избавим? Притрябвало ми е нечие признание, щом липсва култура, възпитание.